Здрасти! Пак съм аз. Тъжно, знам. За първи път ще правя такъв тип видео и усещам напрежението, което тежи на моите рамене. Ама явно и Хамасаки Тенши усеща същото притеснение, понеже рисува палови неща, ама майка му го прекъсва. Ако не знаете, Земен ангел е българска манга, създадена от Никола Бушнаков. Сега, вече знаете и следователно мога да ви поискам 20 лева за сесията. Давай ги! Самата обложка на мангата си има езиче. То е... Абе има си я тая джвъчката да използваш като книгоразделител. И това оправи един от моите проблеми с мангите. Всеки път, в който седна да чета, аз съм пред дилема да я прочета цялата или да прочета само 2-3 глави. С рискът, че утре ще съм забравил напълно до коя глава съм. Но с това чудо на технологията, този проблем е решен и сега съм свободен от оковите на слабата си памет и мога да прочета само 2 глави и после да правя каквото се искам. Но бързо осъзнавам, че съм аниме фен. Следователно, нямам какво да правя и се връщам да я дочета наведнъж, понеже изразът социална среда в моят речник не съществува. После гледам безграничен YouTube и накрая се сещам, а вас не трябваше ли да обработвам видео? След всичко това дрънкане, мисля, че е редно да поговорим за историята. Окей, започваме по леко библейски начин. Господ създал светът, после човекът. Не можеш да смениш стъпките, защото човекът иначе ще умре в вечната бездна на самото нищо и душата му ще се поквари после. Това не знам откъде дойде. Обаче, слабостта на човекът се породила от влиянието на демоните, които носят негативна енергия и Господ Бог решава да оправи това, като изпрати ангелски души на земята, които да носят положителна енергия. Така, това ви е лорът. Но аз имам едно леко въпросче. Ако човекът е Бог, но въпреки това е попаднал под влиянието на демоните, това означава ли, че и самият Господ Бог може да попадне под същото влияние? Просто има интересен подбор на думи. But hey, that's just a theory. A manga theory. Главният младеж на историята ни се казва Хамасаки Тенши и това е последният път, в който ще го нарека така. Това име, ако го произнеса още 10 пъти, във всеки един ще съм го казал грешно по съвсем различен начин. Затова до краят на видеото ти ставаш Георги. В името на отца си Георги Млячков. Та, нашето момче Георги. Здравейте, аз съм Георги. Приятно да се запознаем. Пикаене си. Е последна година гимназист. Спомняте ли си вашата последна година в училище? И защо ви питам? Защото вие се оказахте по-големи от мене, бе. Търся си шугър мами, между другото. Георги обича да рисува, но нещо последно време не може да нарисува една права линия, без да си щупи писецът на моливата и изпада в душевна депресия. Но може би той не е виновен за това, а някой просто му трови съзнанието. И той мене някакъв урод да ми мята цигански уроки докато спя. Много ясно, че ще ми е кофти. Но добре, че Архангел Михаил го закриля. Ама той има безкрайното свободно време на света и си го преследва и през денят. Това обяснява защо и аз имам усещането, че някой ме наблюдава. Но защо обаче Георги привлича такова внимание около себе си? Може би той е някой специален? Да, понеже Георги всъщност е... Георги се оказа Серафим. Това наричам аз повишение. Остава се изборът дали да зареже човешкото и да стане ангелът, който е всъщност, или да се върне на земята като земен ангел. Но преди да играе на сделка или не, Архангел Михаил предлага на Георги да се запознае с ангелските си братя. Връща се. Obviously. Но вече не е просто Георги. Вече знае какъв е и е дарен с това очите му да виждат злото или нагалено те тия уроди. Ала няма да е сам. Той ще има помощник. Велик и могъщ, висок, строен. Той е... Неговото име е... Това малко долнопробно леке ми е любимият герой в цялата тази поредица.
И без да спойвам излишно, оказва се, че има повече същества от просто ангели и демони. Всички създани от приказки, песнички и митологии са реални. Просто очите ни не могат да ги видят. Значи Издислав е истински? Това ли ми казваш? Да, има и извънземни. Това нещо много бързо стана дан. Но хей, поне Георги започна да си сформира малките титани и няма да се изненадам краят на историята да е нещо като Endgame. Там всяко създание плюс Стоян Колев срещу демоните. Отиваме в Мордор. Смигъл, сега се подава и вика My precious. Ама докато стигнем до тогава, за сега Георги ще си остане с чупената ръка. Да го гледам как се учи да рисува с лявата ме кара да му съчувствам. Няма да ви лъжа. Ще спестя дългият увод. Каква всъщност е работата на тези земни ангели, дрънкането за вибрациите. Но това, за което няма да спестя да говоря, е Луцифер. Не този. Да, този. Много харесвам този сладур, а неговите подчинени бързо разбраха, че са сбъркали работодателят. Но понеже трябва да отразява човешката агресия и слабост, ми е любопитно какво ще прави за в бъдеще. А защо няма да обяснявам повече неща? Понеже хей, леко ме мързи, но мога да се оправдая с култовите реплики. Ако искате да разберете, купете си мангата. Хайде, нали все се говори да подкрепим българското? Уху! Хайде! Това обаче, което искам да кажа е, на какъв урок смятам, че историята иска да ни научи. Подготвям се за драматичната реплика. Ние създаваме адът, в който ще се озовем. И има шанс да попаднем там под влиянието на тези около нас. Намекват се и на други неща, ама това най-ми бие на очи. Като цяло, прекарах забавно време, докато четох мангата. Имаше изцепки, които ме хващаха по-неподготвен, дори от сблъсъкът ми с женска компания. I'm sorry. Може би любимото ми нещо от цялата манга е как между чаптърите във втори волюм има по една страничка как Никола разказва за неговите предишни опити за създаване на манга. И това ми се струва готино. Между другото, щях да забравя. Някога в бъдещето ще се предлагат стикери, плакати и тениски. И ако се развие, още ще предлага даже фигури. Да, всичките социални мрежи на Никола Бушнаков ще ги има долу в описанието, откъде също да си вземете мангата, да. Благодаря, отивам да спа, чао!